Редица световни знаменитости ще участват в почетния концерт на сър Елтън Джон през януари до година. Шоуто ще бъде няколко дни след 60-та церемония по връчването на наградите Грами. През дългата си кариера английският певец и композитор е спечелил 5 награди Грами и е получил още 34 номинации. За 25 години работа на моята фондация постигнахме много. Не съм такъв човек да се връща към миналото, но от началото, когато тръгнахме с двама души в една кухня в Атланта, до сега сме събрали почти 400 милиона долара. Помогнахме на много хора. Елтън Джон, чието истинско име е Реджиналд Кенет Дуайт, ще излезе на сцената в Медисън Скуер Гарден с известни изпълнители, сред които Майли Сайрас, Джон Ледженд, Сам Смит, Кийт Урбан, Кеша, Крис Мартин от Колдплей. В момента Елтън Джон е на световно турне. След концерта през януари той ще изнесе поредица шоута в рамките на 4 месеца в Лас Вегас. Американската звукозаписна академия обяви, че концертът трибют Елтън Джон «I am still standing» ще се проведе на 30 януари, два дни след церемонията по раздаване на наградите Грами. На по-късна дата шоуто ще бъде излъчено по телевизия CBS.